Така. Дет се вика, започваме. Стигнахме до най-интересната част. А тя е именно до това, че ще правим най-накрая лошите. За сега в играта ни всичко работи изрядно. Като съответно хубаво е да споменеме, че отне малко време за дебъгване. Да разнищим някои проблеми, защото естествено компютъра никога не бърка. Винаги сме ние. Не ни работеше скапания инвентар и другите глупости, защото тук не знам защо, но бях сложил на use item, като искаме да използваме, нали, някой такова. Тук си бях си дебъгвах малко да видя всъщност какво излиза и така нататък. Всъщност подавахме тук чар. Не знам дали ви прави впечатление, което е входа от входа на потребителя за местене на някъде. И на нас функцията ни го позволява, не знам защо, в смисъл знам защо, но функцията, и сега ще обясним защо, но всъщност useItem ни позволяваше да си въвеждаме тук съвсем спокойно CMD, вместо всъщност новото, което искаме, което е инта ни, а именно слота, на който се намира нашия айтем, който искаме да използваме, после да махнем от масива и така нататък. Тук трябва да е слот. Така, то автоматично, сега обяснението защо ни го приемаше, е, че автоматично ни го компилира чара към int и той всъщност има стойност, когато влезе в useItem и тя всъщност е именно стойността му, която е по ASCII таблицата. И сега не знам колко, така ето тук вече работи, но трябва да се върна малко назад, доста назад, мисля, че. Всъщност, ето тук да ще видим, да, най-накрая, всъщност, ето тук, както може да видите, аз си бях конзол логнал един, нали, каже го един слот, нали, и то всъщност не ми беше направил впечатление до тогава, нали, тук подаваме слот, така нататък, проверяваме нещата. И свикам, какво става, дай да проверя правилно ли се предава тази стойност тук, каква е. И както може да забележим, тя е 117, което всъщност е ASCII репрезентацията на черектера, който ние подавахме през това време. И аз през цялото време съм си подавал, нали, някаква буквичка. И тя става, нали, съответно на някакво много голямо число и съответно ни казва, вие сте инвалид. И аз казвам, окей, и не разбирам защо, защото не си продължавахме напред така нататък. Така че с това оправяме този проблем, който е именно така на useItem, къде беше, че трябва да подадем слота. Чиста работа, запазваме всичко и излизаме си от тук и продължаваме напред. Добре, продължаваме напред с каква е следващата ни задачка за качка в играта, за да се случи нещо интересно. Да, трябва да си почваме да дефинираме вече какво именно нашите лоши. Enemy add. Така, тя ще приема int red, int колона, указател enemies. Така, всъщност това ни е нашия човек. Тук ще са указатели
към C, така, булев указател към enemies alive, за да си поправяме стойността, когато искаме, съответно дали има останали, и int n. Така, сега това нещо. Може ли? Така. Може и с... Така. Копираме си го. И почваме. Така. Класиката for int i, което е 0 и по-малко от броя на лошите. И плюс плюс. Така. Ако enemies alive и така, всъщност тези нашите enemies alive в последствие ще са такова. Ще бъдат всъщност масив от булеви елементи. Тоест за всеки елемент той ще има някаква стойност. Съответно, това ще са броят на нашите лоши, като съответно те ще имат някаква стойност, дали са живи или мъртви. Съответно, ние после с указатели можем да видим дали тези стойности или каквото и да е, дали просто човека е жив. Съответно, ако всичките са false, очевидно ще са умрели. Нали? Ние ще имаме някакъв масив от лоши и съответно един по един ще ги убиваме. Ние може и да си им сложим сега. По принцип е хубаво да го направите с обект лош и така нататък, който ще си има някакви атрибути, които да са дали е жив или не, но сега това го правим по някакъв така изкалиферичен начин, за да демонстрираме просто какво е масив от булеви елементи. Така. Секунда. Така. Ако enemies alive нали, на този индекс пича е жив и enemies are и е равно на нашия човек, където е стигнал, т.е. рола ни, т.е. общо взето дали ще съвпаднат индексите, които ще подадем. Сега това ние тук може да си подадем и map, но ще си подадем в случая само реда и колоната. И също enemies C. Така само да видя, нали беше така. Enemies
enemy add, да. И честно казвам, не знам защо. Така не с map, но няма значение. Enemies C, съответно нашият pitch, неговия така, по същия начин, хубаво е да го кажем, сега, enemies R и enemies C са всъщност отново нашият, ще сложим, че са отново нашият, после в мейна, ще видите как, ще са всъщност нашите същият брой елементи, които са в Enemies Alive. И накратко ние малко или много правим някакво симулиране на обектно ориентирано поведение, че искаме с някаква стойност на определен индекс да е, в смисъл, правим малко така обратна деструктуриране на обектното ориентиране. Всъщност с един и същи елемент искаме да сочим, да направим после две инстанции, които те двете да имат една и съща да имат едно и също поведение според индекса, на който са. Тоест, за всичките тези, ако говорим за един и същи индекс, който е примерно 1, 2, примерно 3, всички стойности или атрибути на ито ще са за едно и също и ще сочат към един и същи wash. Това е равно на R и това е равно на C. Така, и ако лошите са така, трябва да ние връщаме int. Всъщност връщаме елемента, който е... Това трябва да е add, бе. Тук горе. Enemy I, ouch. Enemy add. Enemy add връща кой лош всъщност ще искаме. Ако всичките тези съвпаднат с такова, проверяваме за всеки int и който въртим цикъл за всичките лоши, проверяваме дали лоша, който сме срещнали всъщност също е жив, защото той може да е умрял. Може някакси да нарисуваме, че се е гътнал и пак да го достъпим. Но тогава ще е умрял. И няма даже да може да го достъпим, защото ще върнем return 0, примерно. Но в този случай, тук нещо, което иначе щях да забравя, не ретърнваме 0, защото 0 ще ни даде нулевия и. Връщаме всъщност минус 1. Така. Ще е хубаво да обясним защо. Връщаме минус 1, защото ако върнем 0, тогава enemy и add index. Така че внимавай. Тук проверяваме дали лошия съответства на полето
на играча. Екстра. Еми това е. За enemy. Така. Следващата функция, която трябва да дефинираме е Resolve Combat. Така. Wait. Resolve Combat. Така. Int Player HP-то. Int атаката. Нали, указател към кръвта, защото ще искаме да я променяме после. А за атаката тя си е константна, така че просто си я подаваме. Атака, int buff hits, int enemy HP, int enemy атака. Какво стана тук, бе? Enemy атака, int enemy атака и това е. Така. Не, това не мога да чакам. Така. Resolve Combat, така. Enemy атака, така нататък, трето, пето, бум. Чат, пат, прас. Така. While. Player HP. По-голямо от 0. И enemy, така, стойността на enemy HP всъщност по-голяма от 0. Ако това е така, докато е така, въпреки че може и с if принципно, но ние просто ще ги атакуваме един път по един път. Да. Int damage може да направим с sin, т.е. тук да се иска отново въвеждане от това дали да го удряме и той съответно може би ще ни удари или дали да избягаме. Така, damage е равно на player атака плюс трябва да извикаме buff hits, които ние имаме. Всъщност това е указател, съответно искаме стойността на buff hits. Ако е по-голяма от 0, ще го направим малко по-готино. И ако е така, връщаме 2. Иначе връщаме 0. Добре. EHP минус е равно на damage. Така. И сега, ако buff hits по-голямо от 0, съответно buff hits така минус. И най-накрая може да направим, че player HP-то е равно на player HP-то минус enemy HP. Не, минус enemy атака. Аре, няма да го правим по някакъв тарикатски начин, за да знаем какво се случва. Тук намаляме кръвта. Всъщност
хубаво е да знаем, нали, какво всъщност се случва в цялата такова и защо. Докато имаме, нали, такова, то си е самообяснително. Но това правим тук. Ами, с това разрешихме проблема. Така. Следващото нещо, което трябва да направим, мисля, е, че трябва тези двете функции някакси да ги набухаме в Move Player, където нещата не са красиви, абсолютно не са красиви, защото тук трябва да напишем някакъв switch в някакъв момент, защото нещата са много зле. Сяли да го пишеме. Аре. Да пробваме. Да видим дали всъщност всичко работи за сега. Сега дали махнах това. Всичко си работи супер. Да видим. Да напишем един switch тук. Така. Switch за dir. Dir ни. Така. Case W. Case. Всъщност може да направим upper, нали? Мисля, че имаше нещо такова. Upper. Ето тук всъщност. To upper. Мисля, че беше. To upper. Така. Абе. Switch. Използваме to upper. Сега това обаче от кое именувано пространство е? Може би е от string. Добре. Не съм сигурен дали можем да го използваме тогава. Нека да видим за секунда и сега ще кажа дали може да го използваме в нашето задание. И ние не можем да го използваме. Въпреки че то може би само по себе си ще тръгне, ако трябва да съм честен. Заради това сега ще го направим. Да видим. Ако не си долна to lower to upper define. Дай да видим тук какво се случи. Абе, добре сме. Долна си тайм. Това мисля, че трябва да си от ST. Я да видим какво друго има. Lower sprint. Не. Добре. Долна си type. Абе. Супер е. Сега ще видим. Та, ако е W, какво правихме? dr е равно на минус 1. Така, тук не е минус, е равно на 1 или нещо такова. Това е така. Ако е s, секунда обаче, break, много важно, защото ако не, ще изпълни всичките команди и ще си отидем на едно място. dr е равно на какво е? 1. Така, case A. Тук също break.
Добре. DC е минус 1. Break case D DC е равно на 1. Break. И else, т.е. дефолта ни е return false. False. Точно така. Уникално. Уникално. Сега да видим дали, закоментирайки това, програмата ни все още ще върви, дет се вика горе-долу очаквано. Работи си, да ви кажа. Си вземе едно кафенце, плюс поне 5 атака. За хелт не знам, ама плюс поне 5 атака. И ми дава момент. Ами бомба сме за сега. Бомба сме. Много добре. Това... не ми се иска да го трия, да ви кажа. Че никога не знаеш. Много изтривам. Така. То даже не ни спести нищо. Пак трябва да си отварям и да гледам някаква грозотия. Няма значение. Поне тук знаем какво се случва. Може би малко по-добре. Ако някой ни гледа кода, да не си каже... То не може да напише един switch. Така. Магията се случва тук. Тия ги искаме слепени, защото... то ни ги подрежда така, самия едитър. Заради това не можем ли така, примерно, да му кажем и всички ги направи така? Не. Нищо. Така е красивичко. Какво правим в момента? При движението на играча ни, ако... всъщност ние ако... Не, че то си ги слага така. Така, имаме си тук try pickup item. И всъщност трябва да проверим вече, ето тук, както виждате, имаме enemies, buff hits и всичко останало. Трябва да ги подадем в функцията ни, която тук що написахме с Resolve Combat. Тя също е void. Тоест, ние можем просто да се сложим ето тук. Но първо, така, трябва да проверим, нали, inbounds после. То си е независимо. Накратко всичките ги изплющаваме ето тук. Int AID. Не беше ли? Това ли беше? AID X. Enemy-то ни на индекс. Всъщност, защото това ще ни върне първо enemy-ят. Трябва да сложим всъщност в нашия move player, къде е съответно
новото местоположение на нашите лоши. Това може да го направим и в render функция, по принцип, но после ще продължим с Resolve, Combat и така нататък, които ще трябва да се случат ето тук и заради това ги слагаме тук. Та. Enemy at nr nc. Това са новите места, където искаме да отидем и съответно трябва всъщност да видим нали, ако новото място, на което ще отидем, има лош, което после ще го направим с един if, нали, ето така. Ако fadx, така, ако enemy-то е тук си малко ползвам cheat code, не е минус едното, или накратко защото ако е само така, нулата е false, нали, съответно всъщност нулата е може да имаме някой на нула и нулата сама по себе си ще е false и ще подминем човека, който е на лошия, който е на нулев такова. Заради това, по този начин, ще го на... Ето защо е излиза това. Не го правим само, защото 0 е false и ще подминем лошия на тази позиция. Масивите. Примерно. И fadx е равно на минус 1. Така. Правим някакви неща после. Магии. Сега нека първо да си го дефинираме. Имаме си, ние сме написали функцията, трябва само единствено да си я викнем. nc, какво ще ни трябва тук? Enemies enemies c. Така и сега тук ние трябва да подадем какво, нека да видим какво имаме тук. Enemies r. И имаме указател. Съответно, ние какво трябва да подадем във функцията, нека да видим. Също указател. Тоест, ние трябва да подадем можем да подадем и така, нали, нещо, но ние трябва да подадем адреса, нали, на какъв адрес, какви 5 лева? То си е... Къде са? Ето го. То си е поинтер. Тоест, ние тук искаме да подадеме също поинтер. Тоест, просто си го подаваме него. Защото така ще подадеме стойността, която ще е просто true или false. А ние после ще си я вземем от тука. От тука. Дали е жив. Чакайте само малко така. Това защо така излезе? Не го искам така. Патичото. Той е едитор. Така, enemies c. Какво ще ни трябва? Enemies alive. Enemies alive.
и n. Какво беше n? Че забравих. N ни беше колко е броя им. Така, колко им е броя. Ние някъде сме си го и казали за сега, че по принцип само един, но enemy са life 0. За сега са 0 живите ни. Enemy са life, ето го. Вече можем да го подаваме, впрочем, ето тук. Вижте, някъде. Enemies alive. Трето, последното, ето го. Enemies alive. Бум. Впрочем, след малко. След малко... Изчакайте, работата се пече още. Малко кафенце за HP. Ще усещам, че ми падат нещо батериите. Вода само за слабите по принципа. Тук не подаваме Enemies Count. Нищо не подаваме. Enemy Count. Да, защото не е Enemies Count. Enemy Count. Не е Enemies Count. А Enemy Count. Много е важно. Или трябва да е просто Enemies. Така. Number of enemies. Enemy count. Така. Сега, тук го направихме това и... Абе, човек, това не се спря за... Защо ми го причиняват? Защо ми го причиняват? Трябва да си... Добре, няма да го правим сега. По-добре не си да пазим програмата. Така, и какво правим, ако имаме това такова? Викаме функцията resolve combat. Resolve combat. PHP. P атака. Buff hits. At enemies HP. ADX. Атака. ADX. Така. Ето го. Викнахме си какво? Плеера, атаката, buff hits, enemies HP. Така. Тук защо го правим така всъщност? Хубаво е да обясним. Защото... така. Значи, от време сме учили, че можем да достъпим примерно един поинтър, който сочи към така, array от интове, да го кажем array, е равно на new int. Така. Въвеждаме си после стойностите. Простете. Този поинтър сочи към някакъв масив от елементи 5, примерно. 5 елемента, за да не реве. Така. И после този поинтер всъщност, може да си... И си вземе още един поинтер, който да е равен към всъщност арея. Нали така? Примерно. Простете. Чакайте,
Сега какво пише? Това, което искам да кажа е, че ние можем всъщност достъпваме първият елемент с указателя. Нали, сега как да го обясниме най-добре? Указателят ни може да го достъпим, нали, по два начина. Първия елемент. Единият е просто с указател към самия него и другия е с адреса на указателя, с адреса всъщност на първия елемент, защото адреса на първия елемент, това е указателя, т.е. адреса на array от 0 е същото като всъщност самия array. И дали поинтера, който ще напишем после, който е някакъв поинтер, примерно, и ние искаме той да е равен на, съответно може да е и първия елемент, а може и, нали, добре, айде, първо си правим поинтер, който да е null pointer. И после си правиме, че поинтера е равен, нали, всъщност, към какво сочи. Защото той има адрес вече. Някакъв, защото сме си го дефинирали тук. Просто е към нищото. И искаме поинтера да сочи към първия елемент на някакъв масив. Или той също като и ето това. Сега не съм най-добрия точно в тия обяснения, но опитвам се. То трябва малко по-бавно, така да го наречем, да се направи, нали, някакъв по-такъв пример. Но в общи думи, нали, това е. Това е. Сега... Да. Сега... Не знам как да го опиша по-добре. Може би, както ето тук, нали, направихме, указател към указатели е ново такова. И тук вече все едно този указател е нов масив от някакви вече стойности, които са, нали, такива. И къде отиде? Тук по същия начин всъщност ние можем, после ако искаме да достъпим този елемент, тук става интересно, може да напишем нещо ето такова, да си направим char pointer, нали, защото сочи към. Така, указателя, какво е? Указателя е именно променлива, която може да носи в себе си адрес. Тук просто слагаме, нали, един указател, който е равен, нали, всъщност ето така, долу ви излагах, значи не правим, че е null pointer, защото тогава просто показваме, че самия той е нищо и няма адрес. Така че обърках се. Ако напишете това, всъщност
самия указател вече няма адрес. Но правим примерно това и после ако искаме да достъпим този елемент, може да го направим така, че да кажем, че поинтера е равен на адреса на char, то ще ни е W или там какво или искаше ми се W-то да е, и тук J. Нещо ето такова. То това не е char, аз какво направих? Арея. Виждате ли? Така не може. Но ето така може. Дано да опитах се да го обясня. Но да. Общо взето, това е което исках да кажа. Та докъде бяхме стигнали? Resolve Combat, точно така. Имаме си Resolve Combat. Да. Защо го обясняхме всичко това? Това всичко го обясняхме, за да обясним защо тук подаваме адреса с enemies HP и после... Тук все още ли се записва? Не ми ли свърши паметта, патичото? И после тук подаваме всъщност самият ни човек, защото ако просто подадем така, ще трябва да си напишем без това, тук, само така. Ще трябва после да гледаме всъщност къде е този. Трябва да правим още един цикъл. За какво? При положение, че ние вече го имаме. Това правим тук. Вау! Resolve Combat. Resolve Combat. Обяснихме го. Обяснихме Resolve Combat. Така. Всъщност, докъде бяхме стигнали? Move enemies. Move player. Така. На move player, ако такова разрешаваме проблема и почваме enemies HP. И тук сега вече това са лесни неща, без някакво да обясняваме, по-малко или равно от 0. Ако enemies HP-то е по-малко или равно на 0, enemies alive ще го всъщност enemies alive е това. Указател към, разбрахме се там, къде живи ли са, мъртви ли са и искаме на този индекс да го гътнем. Map nr nc е равно на точка, така, и else if кръвта по-малка или равна на 0, ще вземем да умрем. Return true. Което return true ще ни върне изкара от програмата и после ще си оправяме това. Ние тук сме подали всъщност стойността на player HP-то ни и при следващото за рендърване на програмата ни ще е Game Over, брато.
Така, else, press, boom press указател, PR е равно на nr плеера ни, нали, нова стойност и pc nc, всъщност тези неща else, нали, може да не го пишем за сега, защото ще се случат съответните неща тук. Нали. Ако това е -1, така, ще си дойдем насам. И така, честно казано, reach exit, нали, аз искам максимално така да си спестя за сега, то че може да се напише малко по-добре. Не оспорвам. Въобще не оспорвам. И с това мисля, че в смисъл ние може да си напишем още един if, но то ще си влезе така или иначе в това. Ако е по-малко от или равно от 0, е 1, а пък в смисъл ако няма лоши, ако няма лоши, ами нищо. Не ни трябва да пишем else. Да се местим на някъде. Всъщност, не знам, трябва ли да се местим на някъде или не трябва да се местим на някъде. Защото после за поправка. Ние сме за поправка. В принцип. Да. Мисля, че може да го поправим. Ама ареса. За сега мисля, че то всъщност трябва да сложим ето това в else. Тоест, че може да се преместим на там. Така, значи това всичкото е с resolve content enemy add, но ние още никъде не сме дефинирали тия лоши всъщност как ще изглеждат, има ли ги на картата, няма ли ги, какво са, що са. Та напрягам се вече, трябва да им сложим някаква нещо, дето се вика. Move enemies. Така. Те енемите ни с какво са такова, честно ви кажа, още гледам. Как ще си кръстим, впрочем, лошите? Трябва да е някакъв готин символ, който примерно две символчета в едно. Трябва да кажете някакъв готин символ. Ще има ли по-готин символ за враг? Така. Продължаваме, защото няма време за губене. Няма наистина никакво време за губене. Move enemies. Това ще е тежичко, ще го заеба. Указат картата ни. Винаги спълнете ми картата веднага. Int hash. Int width. Int player row. Int player column. Int enemies r. Продължаваме. Int enemies c. Int enemies hp.
Абе, това ще е с главна буква, бе. Enemies HP. Int enemies атака. Атака. Айде, атака. Бул, разбрахме се вече това какво е. Enemies alive. Int enemy count. И int HP. Int атака. Нещо друго. Int адреса, т.е. указател към buff hits. Така, правилно ли сме ги таковали? Enemies, enemies, HP, атака, enemies life, enemy count. Ако не е вярно, ще си кажа. Така че, живи и здрави за сега. Малко плюс 5 HP и 5 атака. Да го заблъскам малко този компютър. Какво се е размързело тук? Няма такива. Така. Int и 0 и по-малко от enemy count. Сега, както ви казах, трябва да се има някакви предварителни знания за това. И плюс. If enemies. Така. Почваме. Move enemies. Почваме да разказваме. Така. Enemy count ще си го подаваме само така. Абе. Enemies alive. Така. И. На този индекс, ако имаме живущи, continue. Ако нямаме, в смисъл ако нямаме живи, продължаваме на този индекс. Продължаваме къде? Пак тук. Принципно можем и с един форцикъл. Ама да кажем int. В смисъл може да проверим и за един форцикъл, ако е жив и така нататък. В смисъл, ако това е true, взимаме си го и правим нещо. Той принципно форцикъл можем да си го направим, ама нали сме си го направили, дето се вика. Ето го. Така. И ако съответно е мъртъв, не искаме да излезем от блока. Това е много добро. Да, дай ще го запишем. В смисъл, ако стойността за лошия е то е булево такова, т.е. 0 или единица, но да кажем ако е false, нали, не е вярно, или в скоби 0, съответно излез, в смисъл не излез, но продължи следващата итерация на блока. Продължи към следващата итерация на блока. Int dr 0 dc 0
int dist не му харесва децето ли, бе, брат? Не му харесва децето. Окей. Dist е... Сега тука... Не знам даже как да го обясня. Но ще симулираме behavior-а. То най-накрая ще започнем да използваме вектори и всъщност дължината. Оля. Не бях готов за това. Тук ще трябва да използваме малко математика. Аз вярно, че съм завършил в СМГ и съм учил бая математика, ама сега напоследък не съм учил толкова математика. Слава Богу, не е нещо сложно. Ама па и да обясня математиката, поне сме в двоизмерното пространство. Дистанцията ни Дистанцията ни е вектор, е разстоянието, което е вектора. Тук ще трябва да извадя някоя много тежка книга. Но добре, да кажем, просто ще приемем това, което казвам тук за истина. И после, ако толкова искате да разгледате, ще си прегледате там защо се случва така. Няма да навлизаме в чак такива подробности. Както казах, и без това трябва да има някакви познания, за да се знае какво се случва. Та. Enemies are и минус плеера ни. Така, значи абсолютната стойност на нашия пич до нас е какво? Ние ако сме в 3, 2 поленцето, а той е в 6, 7, всъщност неговото минус нашето ще е разстоянието. Сега, не знам как по-такова да го обясня. Enemies C и минус PC. Та. ABS, това мисля, че трябва да го има някъде в... щом го виждаме, значи не трябва да използваме някаква... Я да ви е в STD ли? Ма ние сме муцка, бе, човек, ние сме муцка. Няма какво да стане, бе, няма какво да стане. Това кафе направо ми даде не знам колко пъти, плюс не знам Infinity Hell. Така. If dist по-малко или равно от 5. Принципно това е бая, ама нищо е. В смисъл бая си. Бая малко. В смисъл хем е доста, хем е малко, ама си е голямо разстояние на полезрението му. На лошия. Ще го... Всъщност... Да. И ако абсолютната стойност на нашия минус нимис R и
по-голямо. Абе, чакай малко. Абе, защо ги слагат тия точки, бе? За какво, бе, човек? По-голямо от абсолютната стойност на PC минус enemies C и. Така. И тук какво правим? dr е равно на 5c по-голямо от enemies r и. Просителна 1 минус 1. Else tc е 5c по-голямо от enemies c. И съответно неговата съответно нашия как се казва, нашия лош, нали, на тази позицията с неговото място. Та, ако съвпадат, така да го кажем, ако не минус 1. Ако нашия лош е... Това е малко кадно, човек. Трябва да го направим малко по-лесен. Но, какво се случва общо? Какво се случва? Ако нашия pitch абсолютната му стойност на нашият герой е по-голяма от абсолютната стойност, т.е. разстояние. То това е сега по принцип, ако трябва да сме абсолютно точни за разстояния и така нататък, тук даже трябва да използваме малко косинусови теореми и така нататък. Но тук правим нещо образно казано. За сега. Което няма да е зле, след това ще го правим. Но за сега правим, нали, нещо. Което е, ако ние сме на някаква позиция, примерно 5-5, и той е на позиция 10-10. Даже може да го направим ние да сме, за да работим с правилните числа. Ние сме на 10-10, той е на 5-5. Тоест, ако ние сме така, ние сме на 10-10, той е на 5-5. Почваме от тук. Добре, той е на... което и да е, избираме си. Дистанцията е всъщност, нали, вектор. И този вектор е... ще трябва още кафенце. Че нещата не са добре. Ако нашия вектор е на разстояние... Ако нашият лош е на разстояние 5, нали, от нас, защото примерно казахме 10 и 5. Ако той е на разстояние 5 от нас, плюс още 5 от нас,
то едно общо разстояние 10. И ако 5 е по-голямо или равно на разстоянието, то какво ще направим? Добре, така. Всъщност, той ние 5 и 5, хайде казахме, ще е хубаво, ако ще ги пишеме така, даже може да е и 10, и 10. И 10. Така. Ние сме на какво разстояние? 5 минус 10, което е 5 съответно. И ако 5 е по-голямо, което всъщност е той в клетката, ние сме реда. Т.е. първо гледаме реда. Т.е. всъщност 5 минус 10. 5 минус 10, точно така. Което е 5. И ако 5 е по-голямо, забележете, от абсолютната стойност на нашия играч, с който пак гледаме нашата такова. В смисъл, ако отново гледаме, забележете, ние от него е по-голямо от без значение, тук какво очевидно ние сме си на това място, то си е 5. Но другото място също е 5. Тоест, ако ние сме по-надалеч на широчина, отколкото на височина, искаме той да се приближи към нас с широчината, защото искаме да тръгне към нас. Съответно, direction е равен на нашият човек и съответно, ако той върви на общо взето, ако рола е по-голям от колоната, искаме рола да стане с 1. Тоест, ние казахме, че той е на 10-10. Ако на 10 и 1. И ние ще сме на 5 и 1. Така, разстоянието по принцип до такова, както може да го видите, 5 минус такова е 5, плюс 1 и 1, очевидно. Представете си, че сме на една и съща колонка, в смисъл, че той е точно някъде над нас. Общо е на общо е 6, всъщност 5, защото 1 минус 1 е 0. Той е на разстояние 5 от нас. Даже може да го направим на разстояние 4 от нас, като го направим 9. И ако очевидно нашия играч, абсолютната стойност колко става? Ние ставаме 1, а той става минус 9, съответно става 4. Вижте, той е на 4 блокчета от нас.
И ние сме тук на, какво казахме? Ние сме на 5. И той е, нали, съответно тук нещо си, но се тая. Става въпрос, че той е някъде над нас. И искаме рола, нали, таковата, всъщност ние сме на един и същи ред, извинете ме. Ние сме на един и същи ред. И в случая, да, така даже е по-лесно за обяснение. Ние сме на един и същи ред, даже. Не на колон. На един и същи така сме. И той, нали, ще тръгне към нас. И всъщност на къде тръгва към нас, нали, ако той е, ако ние сме на по-голямо, секунда. Ако ние сме на по-голямо разстояние, ако ние сме на по-голямо разстояние от него, нали, всъщност сме по-далеч от него, искаме той да тръгне към нас. Тоест, неговото блокче, enemies ръто, той ако е на 9,1, ние сме на 5,1, ето симулирахме го, 1 минус 9, 4 и после колоната, всъщност е много важно, колоната е нашата минус неговата, която е 0, значи 5 е по-голямо от 0 и какво правим? Direction DR е равен на 5-цето ни, което всъщност колко беше? 5 и 5 по-голямо ли е от 9? Не. Съответно, direction на лошия става минус 1. Т.е. той от 9 ще стане на какво? На 8. Съответно, вече разстоянието ни какво ще е от него, нали, ако таковаме тук 8, разстоянието ще стане 4. Т.е. какво правим? Той ни наближава. И ние сега дали ще бием с него, дали ще бягаме, ще видим. Но правим после същото и за колоните. Нали, ако PC е player, нали, PC-то ни е всъщност да. Всъщност тук трябва да... Това не трябва ли да е PR, бе? Какво изобщо пише и аз? Ние... Абсолютната стойност на PR минус такова е enemies да, мисля, че обяснихме го генерално. И така. Иначе, в смисъл той може да седи на едно място, иначе може просто да си му симулираме най-добре едно елсче, в което просто да си е лошият идва към нас. Така, дайте да го напишем малко. Лошият enemy идва към нас.
И добре, дайте да го напишем цялото. Като съответно зависи дали е по-далеч на височина или дължина. Да, затова не трябва кой знае какви чак да правим корен, квадратни, нещо си, прочее, за да е точно правилният вектор или каквото и да е. Но дистанцията е съответно, нали, сега той може да е на доста по-голяма дистанция, ако сметнете дори да сме тук, всъщност, нали, чакайте малко, да има някакво такова, нали, ние ако сме ето тук, всъщност дистанцията ще е много далеч, той ще е много далеч от нас, но ако просто се преместим тук, ние това сме плеера, не? Аз ще показвам супер силата, плеера тук, примерно ако той тук ще се едно е супер далече, в смисъл, че се едно е на светлини километри от нас, въпреки че самия радиус въобще не е чак толкова голям. Доколкото ако се преместим просто едно квадратче надолу, изведнъж може да тръгне да ни гони и ще е много шит по принцип. Но съответно знаем как да избягаме по-бързо. Това е, нали, някакво, може би, нарочно действие, така сме го сложили. Защото ако всъщност е спрямо някакъв радиус, доста по-логично, но ако се изравним на едно ниво от него сега, той ще е много близо до нас. В смисъл, ако сме на един ред или една колона, така да го кажем. Отколкото ще е де-факто. Нали? Защото, примерно, ако е тук и тук, това ще е все едно 10, все едно е на, ако е на разстояние 3, все едно е на 6 полета далеч от нас. Всъщност, отстоянието му е в квадратната ни такова 3 плюс 3, нали? Или 3-4, айде да ги такова, защото знаем, че отстоянието е 5, а не 7. Rand процентче 4 if r равно на 0 dr равно на минус 1 if r равно на 1 dr равно на 1 if r равно на 2 dc е равно на минус 1 и ако r е равно на 3 dc е равно на минус 1. Просто е така. Нещо. Да има. И така. Int nr, така. Да, това вече тук е някакво толкова да го обясняваме. Знаете вече какво се случва. Плюс dr и int nc равно на enemies c и плюс dc и ако удивителна inbound nr nc hash with, ако не, нали, съответно continue, ако е, продължаваме if nr равно на pair и nc равно на pc, resolve combat. И тук какво правиме? Трябва да си гледаме всичките такова, няма да искам да ги копна, но аре, player HP-то ни вкарваме, то си не оказат, нали така? Някъде е тук. Player HP-то, ето го указател е. Няма какво да се преценяваме за всички тия неща.
Player атака. Buff hits. Тук се разбрахме това защо го правиме с адреса на enemies. Enemies HP ito enemies и enemies атака. Така. И ако enemies HP и по-малко или равно на 0, enemies alive, примерно на този. И сега ние тук подаваме ли? Ние тук си работиме с референт. Да. Тук си работиме с референция, така че точно така заделяме си точно както си трябва нещата, ама абсолютно. Убиваме го и той ще стане умрел. Ако го убием, де. Ако не... правиме continue. Защото ималото е 5 сетони, така. Дайте да опишем тук random movement of лош човек. Той не е лош човек. Не знам защо не направихме играта, просто да си говорят и всъщност да правят примерно любов и като вече си направил любов с някого и той се маха от живота ти, защото не е ли това естественият подход на любовта и разбиранието и в днешно време. Не бе, оборете ме, че не е така. Искам всички, които смятат, че любовта е нещо истинско и съществува и двама човека се обичат за винаги и съответно трябва да убиеме и двете човечета, да си вдигнат ръката и да го напишат в коментарите. Всички останали могат да кажат, че живеем в матрицата. То всички, които вярват, че е нещо друго, могат да го напишат с тернарен оператор в коментарите, като съответно също така искам да направят една такава таблица на истинност за това всъщност дали едното е пряко свързано с другото и всичките варианти и всъщност другите два варианта дали могат така да се вземе някакво решение, ако се вземе някаква ос и се сложат точки с някаква дисперсия, всъщност към кое точно ще наклони повече. За вариантите, в които не ги обсъдихме и нали, може хем да има любов, хем да сме в матрицата или да няма любов и да не сме в матрицата. Мисля, че това едно от двете е много по-лошо и мисля, че трябва да преценим кое е. Така. nr и nc равно така точка map enemies are и enemies c enemies c и равно на така точка
Абе, брат. Така. На картата искаме enemies. Така, това е малко, нали, тривиално. Така, искаме на картата убитият ни човек, нали, с тези индекси. Дайте да напишеме. Искаме убитият ни човек да ни приятел, но убитият ни лош. Enemy лош. Да остане само прах. Само. Ще го напишем на български. Лош да остане само на прах. Много кофти. Така. Enemies are така, индекса, съответно на какво става, нали? Той носеше в себе си, какво беше? То това си е указател към този елемент. Enemies are, така, това е pointer, да. И pointer-а ние го взимаме и индекса всъщност, нали? Вече трябва малко пак кафенци, защото нещата не са на добре. Ще трябва да си пусна едно кафенци по принцип. Така, за да го приключим. Enemy SAR и е новият новото поле и enemies C и е равно на новата ни колонка. И картата NC. Тук идва момента да напишеме какъв всъщност ще ни е лошия. Нали, защото това е, всичкото тук е движението на лошия. Ние PR и PC ги използвахме само единствено за да свериме спрямо нас какво се случва. Иначе новото такова, така. Дайте да го напишеме сега. В тази функция метод или не знам още какви глупости може да се сътворят, да се наименува просто едно и също нещо. То в този метод, защото ако беше функция, щеше да искаме да връща нещо. В повечето случаи. Ако не да кажем такава void функция, е като да кажеш малко сега няма да казвам големи глупости повече, но да кажем функция или метод. Като отивам да си запаля колелото. Да си карам колелото. Нали, ти може да караш мотори, някакви такива неща. Може и да се возя на колелото си. Нали. То може да те... Ти си дето да върти педала, но пък то те вози. Сега не знам. В тази функция метод PR и PC са просто нашите user
ред и колона. Не забележи, така ще го напиша с К, не с сито. Нашите ред и колона, като цялата функция е за играча. Е за лошия. Enemy играч. Enemy лош играч. Така, и той трябва да е нещо много жестоко. Да вдъхва респект, такова да е някакво много дебело. Примерно, някакъв символ от две такова. Може да го и да прилича човек. О! Направо си измислихме господин Пакман. Символ за враг. Символ за враг. Сега нататък ще се имаме кошмари всеки път, като видиме at gmail.com. Честно да ви кажа, като че ли стига толкова за днеска. Сега трябва да го демонстрираме всичко това, обаче това е едно нещо. Това е едно нещо. Аре, добре. Казали сме. Правиме го. Правиме го. Айде. Така. Вече направихме и Move Enemies. Така че, всъщност това, което трябва само да направим, е да отидем в нашата main функция и да си добавим параметрите. Променливите, примерно, които ще са параметри после във функциите, за нашите играчи, лоши играчи, непослушни момчета. Place random, ето ги тук. Сме си таковали това. Няма да е зле да си имаме и един place random за лоши. Така, ние все някъде трябва ще дефинираме променливите за лошите, като когато ни потрябват. До тогава няма да ни трябва, примерно. Да, няма да ни трябва. Така. Какво е? По принцип е доста занимавка. И ще трябва да изпия още едно кафе. Затова нека да изпия едно кафе. Примерно. И тогава ще го направим. Може да е по-дълго кафе. Но да видим поне дали програмата ни работи, защото ето тук има някъде нещо мрънка. Да видим. Написах ли нещо, за което ще съжалявам? На кое ред е това? Какво? Move player. И какво последното е? Bull enemies alive. Добре де. Да. Значи то реално за да я тестваме трябва да...
трябва да сме си дефинирали някакви глупости. Като ние може да си ги дефинираме и като константи. Може и като други неща. Както инвенторито ни е 6, винаги. Да пази ние ще трябва 6 памет и винаги си искаме толкова и така нататък. Добре, де. Не е нещо, кой знае какво. Давайте, айде. Дефиниции за играч. Това е за височен. Така. Иначе ето тук под това за играч. Имаме инвентори и така нататък. Ще си напишеме нали Enemies Alive. Махме го от тук. Не го искаме тук вече. Искаме го тук. Enemies Alive. Всъщност то трябва да е bool enemies alive. Ще са само единствено 3. 3. Ще да не прекаляваме. 3 елемента. Като всичките може да ги направим да са true за сега. И сега почваме от тук. Int enemies r. Всичките трябва да са с по 3, то е ясно. Но пък така, добре. В топа не може да го направим const. Добре. Const max enemy. Гадно е, човек, гадно е, Добре. Добре, то трябва да е даже short. Short all enemies. Unsigned short. Нали така? И праскаме ги тук. Int enemies C. All enemies HP max enemies то е all enemies. Вярно, че беше all enemies. Enemies атака. All enemies.
Абе, човек. Enemies attack. Така, не мога да видя изобщо заданието е. Пати хората. Така. Max enemies. Това е, мисля, че всичко, което ни трябва по enemies alive. Така. Дефиниции за лошите. Лошит е for int и е равно на 0 и по-малко от all enemies, така, минус 1, защото ще ни трябва след малко, мисля, че и плюс, така. За всеки един от тези ще си имаме R и C, които са които ще са реда и колоната ни. И ние ще си сложиме, както си ги слагахме ето тези тук, random empty cell, и после, нали, може да си плейснем random на мапа този човек. Така че place random вече знаем какво прави. Нали? Намирани random empty cell и така нататък. Искаме да си сложиме нашият човек. На това място. Така. Опа, не тук бе. Така. Random empty cell. Секунда да видя, защото нещо не ми харесва. Логиката, която ще сътворим. Защото random empty cell всъщност това, което прави е, че просто ще ни даде една и ние може да ги спълнем един до друг. Добре. Разбрахте какво следва по принцип да направим. Оставяме го това to do и приключваме за днес. Тъй като вече бая време натаковахме, стига толкова, малко почивка. И аз съм човек, не съм робот. Така че до скоро. Peace out.